Нека носим и още срама по челото, синила от бича, следи от теглото. Нека спомен лют от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека Беласица стара и нови Батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените окови и тирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник, огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее и в нашата история, кат легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът. И на клеветата струшава зъбът. О, шипка! На теб, Българио свещена, покланям песни си сега. На твоите рани кръв безценна, на твоята жалост и тъга, на твоите сълзи и въздишки, на твоите страсти и тегло, и на венеца мъченишки, кой грее на твоето чело. Прокуден тук на чужбина, далеч от твоите гори, сърцето ми сега проклина тирана, който те мори. Приемите с песни, майко мила, оттек на жалостни ти зов и плод на сладката любов, с коя душа ми си пълнила. Приемите с песни, пълни с гнев, кат вихър, що бей под рума, дожални, кат шумът на струма и като горския напев. О, майко, аз видях тиранът, кога ръцете си въпца в кръвта на твоите деца. И чух как плачеше Балканът и твоите сини небеса. Но през червените порои, що ти пролява в таз борба, аз видя дните ясни твои, на твоята бъдеща съдба. Дано да звяра, той мечтание не се разбие в некой брег. И твоя зов